Добър ден! Да. Чакайте Добър сега ден. да спрем тук. Добър ден, Стелчето и Селин. Те не се обаждат, аз им давам микрофона, ама няма нищо. Ние пристигнахме в София, защото идваме на Girls Trip малко и сега ще ви водим по разни места. Първа спирка е Entry, или как се казва? Buy entry, малко бисквитки. Buy Entry. Отиваме да пробваме бисквитите и ще ви пуснем и оттам. Аз съм... Тест. Да, тест малко, защото аз съм с много високи очаквания, защото в Пловдив, не знам ти дали разбра сагата, Не. имахме една сага с едни бисквити от Пловдив, които се оказаха леко гадни. Ние пълни такива дебели. Да, няма да им споменаваме името. Че е антиреклама. Да, че е антиреклама, Илонка се казва. Така. Но много бях разочарована от тези бисквити, защото мен ми изглеждаха много симпатични на камера. Гадни са малко, това не го казвам. Ама не го казвам само аз, между другото. И Мика ги пробва. И тя каза, че са малко гадни, защото те някак си не са сухи. Ама не са сухи, защото са мазни. Да не са стари си. Не бе, просто са мазни. И като ги ядеш, ти остава олио по ръцете. Поликорен. Да, бяха малко гадни. Не е шоколад. Така, и сега ще пробваме тези, имаме много високи очаквания, така че... Слон е по-голям. Така. Но да, моите влогърски тук умения. Какво ще свири, може да Чакай, Трудно е, аз. чакай да ни тръгнат от някъде другаде коли. Да. Майка трудно е, че е местна. Тя и тя. Не е от най-местните. Искам само да ви кажа, че в София е много студено. Аз чак си обляках свитшера и не е много хубаво това време, но по-добре сякаш от 40 градуса топло в Пловдив. Слушай 100 гимбал. Чакай. Изглеждат много симпатично. На Стелчето също изглежда много як. Стела е по-красиво. Да. Така, Стела прави тест на лайм, или как се казваш? Покажи на камерата. Лайм. Да. Как е? Много е хубава. Нещо е много хубава. Леко кисело, ма е страхотно. Топ. Сега ще направим и другата. Твоята каква е? Моята е амарена чери. Така. Ама че тя нещо чак се... Мога ли е така да направя само, че да ни удържа този микрофон? Малко лимонче. Лаймче. И така изглежда. Но на тебе изглежда много яко. Вижте, тук има някаква сметана. Чакай, че Няма нищо, ще я пробваме. много ли е сладка твоята? Не. Не ти ли пробваш? Да. Ще разменим. Чакай. Така. Правим смяна. Някаква усеща са томата шоколадова основа, обаче черешката е някаква свежа. И моята е много свежа. Много. И не е тежка. Алекс, по-добре ли са тези плови? Да. Много е свежо. Да. Да, е много хубаво. Оценяваме тая 10 от 10, тая може би към 7 и 5. Но си има още една за вкъщи. Да, на мен тая ми хареса. Страхотна тая.
гадно да се разбереш. Мислиш ли? Не знам. Защо не е толкова? То не е топло, да знаеш, какво те не са мазни. Защото те да сме Пловдив. възмутени от Пловдив. Ма наистина, бяха мазни. Да се видя вашите. А пък тези не са. Добре, доволна съм. Това е си други кенчета. Разбрах как се казва. Те там са много здравословни и она дори правеше мача с пиво. Иначе не трябва да кажем чак. Какво с какво мляко е? Нормално. Може да платя кеш. На центъра. Много по-добре. Кажа. Такова, нали с Александра като сме? Вика май бе без кола и нали търпра се. Момичетата си взеха мача, аз малко скипнах, защото нещо ми се сториха съмнителни. И сега дойдохме в ботаническата градина. Добре. Аз сега ще се върна на обратно. Да. Тук е край на нашата спирка. Няма повече. Как ме да... Турен шок. Значи хора, чувствам се като Маугли в някаква джунгла тук, защото е супер тясно и от насякъде има някакви листа. Много голямо. Едва ще се разминем. Карта ни трябва чак. Ами тук имаха някакво организирано. Да, обаче ми нещо ми се стори не толкова интересно и реших, че няма да присъствам. Селинче, ти какво ще кажеш? Няма да хода на фонтана. Що? Не. После, що няма туристи. Аз предлагам да ходим да ядем. Ние ще се овървам в тази ботаническа градина. Не. Тя Лелита да провери пак. Да, някое листо, някое мушкато да си забравя да си посееш в къщи. Стела, как се чувствате сега с Селин, като знаете, че ще сте в новия влог? Аз съм във всички начала, което... Аз гледам и ти си го Нормално. Да кажем, добре, какво важно. Тук
TikTok хвалят. И Сега сме в някакъв тежък дебат, къде ще ядем. Аз искам, ама за всичко съм съгласна с дивятане. А само, нали, сушите и такива работи. Дойдохме сега в мола и си взехме някакви работи да снакнем, защото до вечера сме на вечеря, а то вече е 4. Си взех ето такъв сандвич с една кола Zero, а пък Стела си взе някакви много... Няма да се виждаш споко. Стела си взе някакви много интересни картофи с наденица и Селин си взе... Това. Не си го взимайте, не ми харесва. Чакай, не се виждаш. Да. Видите. Ни хареса покебола. Не си взимайте този покебол от тук. Не, че знам как се казва място, на което сме седнали. Аз пак съм куфър. Пак не съм разбрала. Манджи Пианджи се казва. Имахме нужда тук от съдействие. Но да. И сега ще хапнем и почваме да обикаляме. Какви са сладички. Има някакви работи за кученци. И Стела показа колко легло има. Тая камера, що е така наклонена, бе? Има и някакъв фабрик спрей тук. Дойдохме в Zara Home, сега си разглеждаме някакви работи. Тук Селин се жалва за това, че нямало място в тях да купува повече неща. И затова в момента седи само и се радва на някакви работи. Селинче! Знае някаква преса да не нося. Хубаво класи. Няма място. Милата нямало място, къде си слага нещата и не може нищо да си купува. Селин си хареса и тая чанта. Всъщност. И тая чанта. И сега се чуди. Аз гласувам за. Много си фенсибъл. Много ми е... Ще помислим след другите два магазина. Няма ли ще ядеш сега една салата? Да, беше шерваме някакъв. А, той сега наскоро ли я взе? Да, преди 2 седмици. Добър ден! Извинявам се. Седнахме след двата мола, аз забравих да влогвам, защото се изморих в The Little Things. И сега ще си поръчаме и ще ви покажа. Навън времето е ужасно, вали, но пак отбелязваме поне на 40 градуса. Виж какво ти предлагам. Какво би предлагам? За такова. Всички харесват сушички. Да. Маринадни сушички на грил са сушени. Са сушени. Това е Да, да. И ако искате една салата такава, ма не е софче сирене, ама здраве. Ей това. Добре. Иначе, виж, има такова някакво за шермане. Друго, ма ще стане много.
Има хумус, чеснок, пече пътладжан, нар, магноз, ама ти не деш пътладжан. А пържени картофи искате да ядем? Да, май Ама не искате ли те с билките ми, излече мен по-добре. Мен ще да това чедър члек, така му се мамва, ама защото горчица имам алергия към горчица. може да им кажем да е без. Добре, ми горното, айде. Добре, айде горното. Аз се чудя какво да ям. Аз съм много Аз гладна. мисля, че това ще ми е окей. Да. Ами дайте да пробваме така, пък нещо ще си вземем. Сьомга филе. Така, значи, понеже ние направихме грешката, Има домашна сандрия. докато бяхме в мола да ядем. И то ядохме нещо сорт на 3-4 след обед, което в момента нито една от нас трите не е гладна, обаче не върви да ни си вземем нещо тук, защото всичко е било много хубаво. Ще вземем някакви общи работи за шерване. Стела само ако реши, ще яде. Така е, при цена още храна. Да. Слушвам се. И така, общо взето, минава даже целият ден само с ядене. Но да не е лошо това. А само да кажа, Това е такова. Аха. Добре. само да кажа, че хумуса беше много хубав, толкова беше хубав, че го изядохме преди да почна да го снимам. Взехме си такава салата с белени розови домати, това паста от маслини или какво е, и овче сирене, и имаме тиквички с цадзики, пак с овче сирене. Много ми хареса това, така ще пробваме и салатата. Аз не съм записвала. Току-що прекарах 2 минути да записвам едно видео за храната, нищо не съм записала. Това, което исках да кажа е, че ние общо взето, каквото поръчахме, всичко го изядахме толкова бързо, че аз даже не се сетих да го снимам. Мога да ви покажа само празните чинии. Ето ги. Малко по-малко. Стела тук се изказа. Беше супер. Супер беше. Не е мизливо. Тук се водеше един дебат за това овче сирене, защото нямаха краве опция, па на Стела овчето и миришило. Ставало, бива. Не е супер, ма става. Та мисълта ми беше, че 10 всичко беше много вкусно, хумуса беше най-вкусно от всичко, но всичко се умете. Сега чакаме последно едни пържени картофи, които те като дойдат и те се ометат. И да. Ето Стела много им се зарадва. Супер. Страхотни са. Много им се зарадва, да. Не, Дойдоха. такова. Кое е сиренското? Дойдоха и седи и вика, че дойдоха картофите и всичко. Да, чакайте сега да ви ги покажа. Одобрявам. Одобряваш ли? Да, много вкусно. Ще е с сирача. Ето с чедърче. Това е. Има вкусно чеснок сос на дюнер. Препоръчваме. Добре, браво. Здравейте хора, аз съм от бъдещето. В момента обработвам влога, който гледахте до сега и осъзнах, че аз реално нямам край на влога. Явно толкова съм се ентусиазирала след това от храната, че просто съм забравила да записвам. Но това беше края на влога. Надявам се, че ви е харесал и до другия път.